Политически коректни позитивни приказки. Епизод 11. Вълкът и 7-те козлета. Живяла някога една самотна коза на име Денис. Тя имала 7 козлета и трудно ги издържала, и финансово, и психически. Тя била масажистка и гледала да взима дневни смени. Веднъж тръгнала за работа и казала на козлетата: "Деца, отивам на работа. Вие няма да отваряте на никой, защото може да дойде вълка. А ако социалните ме хванат, че съм ви оставила сами, край са социалните помощи." Тръгнала Денис, а козлетата заключили и седнали на компютъра. По някое време на вратата се почукало. "Кой звъни?" Попитало най-голямото козле. "Не звъня, чукам", чуло се отвън. "Много си тъп", казало второто козле на първото. "Може да е мама." "Тема ключ, бе, Айнщайн", казало третото козле, което знаело имената на всички Нобелови лауреати, но не и да брои. "Кой чука?" "Майка ти." "Що ме псуваш, бе?" "Не те псува, бе, Флеминг." "Това не е мама, може да е вълка." "Вълка има дръзгав глас, а той е като Евгений Минчев." "Има и черни лапи, да го накараме да си покаже лапата." Онзи отвън си показал лапата на прозорчето, но тя била бяла, нежна, с френски маникюр. "Дори мама няма такива бели ръце." "Как да разберем дали е мъж или жена?" "Мога да си покажа нещо друго", казал онзи. "Братчетата ми гледах по телевизора, за какво става на въпрос. Той е педофираст." "Нема такава дума, бе, Чърчил. Нема значение, лош човек е." Козлетата се ядосали, отворили вратата, вкарали онзи вътре и го спукали от бой, защото бил мека китка, каквото и да означава това. "Да му разпорим кореме, да го напълним с камъни." "Това е гадно, бе, Квазимодо." В крайна сметка го побили още малко, но когато майка им се прибрала, се оказало, че жертвата е социален работник. Свършило се с помощите и козлетата били изпратени по социални домове. За сметка на това обаче, третото козле обиколило всички телевизии, за да го препитват за Нобеловите лауреати. Той изкарало доста пари, но не знаело колко точно, защото не можело да брои. Край на позитивната приказка.